Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря! Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес няма да играем Clash of Clans в стила, на който сте свикнали до момента в канала, защото днес е специален ден. Ще зидаме мощно стени. Тоест, ще видим с този ресурс, който съм събрал, колко стени ще направим от ето този коварен левел 11 към левел 12, 4 милиона. Всъщност, дайте да направим една игра. Всеки, който все още разцъква Clash of Clans, нека пише долу в коментарите какви стени прави в момента, към кой левел и колко му струват, защото съм сигурен, че работата е тежка най-много с стените при всички вас, както и при мене. Затова давайте долу и да не забравяйте да престе по един мощен лайк в подкрепа на това видео, естествено. Да, хора, аз не знам за вас, обаче аз се заребих много отново по Clash of Clans, цъкаме постоянно, върнаха играта. Върнаха е наистина, беше умряла, обаче сега я посъживяват и много хора се връщат към нея, затова споделете, ако и вие разцъквате повече от другите Supercell игри. Сега, дайте набързо да ви кажа за какво става въпрос. Сезона току-що приключи. Ето го и него. Имаме нов скин, това е новия Battle Pass вече, ще го вземем и него спокойно, но... Когато свърши сезона, ви дава изключително голямо количество ресурс и то е 25 милиона от всеки и мисля, че 250 хиляди дарк еликсир. Затова сториджите са ми нафрашкани догоре. Тука също съм събрал, имаме фул замък с ресурси и тука имаме също много интересни неща, които трябва да съберем, но това ще стане след като поизхарчим малко от нашия ресурс, защото пълна лудница. Така, пошкайте да започваме и да отброяваме. В някой ъгъл ще сложа брояч колко стени ще направим от левел към 11, от левел 11 към 12. А след това ме чака 12 към 13, което е още по-брутално, затова пожелайте ми късмет. Давайте да почваме да зидаме, скъпи приятели. Ще си избера някой ъгълче, ето този примерно, откъдето да започна. И по 4 милиона, 35 милиона злато трябва да изхарчим. Номер 1. Номер 2. Номер 3. Вижте как се стопява ужас. Номер 4. Номер 5. Номер 6. Между другото, ако се чуете, що само стени, просто нямам какво друго да правя. Виждате билдерите, вече всичко съм апгрейднал. Макс съм от всякъде, освен на стените и някои от армията. Но продължаваме. Така. Не знам, не избугубих им бройката. Ще ги гледате някъде като... номерче, но тук вече приключихме с златото, затова продължаваме с еликсира. Те трябва да го направят и с дарк да се апгрейдват. Защото е сега, примерно, няма какво да го правя. Тук се апгрейдва Айс Голема. Има 2 дни още. Но, мятаме. Така, сигурно са вече над 10. Мале, толкова много ресурс, хора. Над 70 милиона ресурс ще изхарчим за стените днес. Затова съм зидал ромазач, защото това е много нещо е това. Продължаваме тук. И последното. Събрахме 4 милиона, така че пускаме и един от тук. Така, виждате бройката горе. Аз им изгубих. Обаче вие ще видите в някои от ъглите горе, долу, дясно, ляво, където иде, ще сложим бройката на стените, които сме направили до момента. И базата вече добива една много красива форма с изцяло сиви стени. Вече тук всякъде го служих това. Остана ми външния сектор и ето тук една малка част, но сега взимаме нещата, които са от Клан Касъла. Те па само по една... слаба работа. По една стеничка само ще сложим. Добавяме плюс едно и още плюс едно. Не, честно, трябваше да си запомня бройката колко е. Вие ще я виждате така или иначе. Добре, тук всичко обрахме. Остана дарк еликсира, където няма къде да го изхарча, освен да апгрейдвам армията, но пък и нямам нищо с което да е бусна за по-бързо да свършва. Така, връщаме се и ето тук, след малко ще разгледаме и батъл паса. Ще вземем това, след което този, на мен не ми трябва Hero Potion, на мен съм и на макс левел и без това. Трябва ми ресурс, взимаме това, отново взимаме буста на билдерите, след което синята колбичка, какво правиш? 6 сек забравям. The Builder in case of emergency. Добре, сега ще изхарчим една. Но то пък няма, те няма какво да строят, хора. Айде на ново. Так, так, так. В такъв случай ще вземем това. Задължително тук е това. И Book of Everything. Прибирам ги. Това Book of Everything ли е всъщност? Мисля, че да.
Добре. Само да проверим набързо Magic item-ите. Да, Book of Everything. Това е супер. Сега с него може да си направите всеки един апгрейд, обаче тук остават 3 дена, няма смисъл. Ще пусна следващия и тогава ще го приключим. Кво имаме? Събрахме ли ресурс за някоя стена? Май не. Жалко. Така да е. Сезона свърши, което е супер. Не знам колко стени са, вие ще ги видите някъде. Забравих да ги броя, честно ви казвам. Те станаха толкова много. Но заключихме тук този сектор. Ето този ми остана малко. И следващия момент ще приключим ето тези две прави тук. И продължаваме с следващите, които са по 5 милиона. Идеално. Също трябваше да запомня, от тук те се остават като номера, ги брои. Но както и да е. Сега, дайте да разгледаме новия Battle Pass. Сега Gold Pass-а беше 10 лева, ще си го вземем. Какво ни дава той? One Gen Boost-а, тук всичко си е стандартно. Между другото аз събрах близо 4000 точки предния Gold Pass. Gold Pass? Battle Pass, бъркам ги малко. Но дайте да им сега, какъв е този скин? Това на Пеката ли е? А, Пека Кинг става! А, е то още по-яко от Гладиатора. Я да видим тук дали няма да излезе на по-голям екран да го разгледаме. Тук ни е Гладиатора, нормалния и заключена. Ясно. Добре, ми продължавам, скъпи приятели, да действаме яко по тая игра, защото наистина се заребих много и не само с отключването на скинове и така нататък. Кеф има целият път, който са го направили да събирате чалинджи тук, да си пълните точките и ви дава огромно количество ресурса, с което може да се развиете доста по-бързо. Затова... Аз по принцип не ви съветвам да си купувате ето тези оферти, но Gold Pass-а наистина си струва, ако ви се харчи някой лев за 10 лева да си го вземете, защото дава изключително много ресурс. Вижте тук някакви подаръци, treasures. Аз имам и още от ето тези точки, които са от клан лигата, от войните, но си ги паза, защото много скоро, ето, всеки който останал до този момент на епизода ще научи нещо много интересно от кухнята на Supercell. Пишете в коментарите, ако сте оцеляли до този момент на епизода. Та, 10 юни се говори, че ще има апдейт много скоро и ще има нови левели на някои неща, ще има нови левели на единици и на дефенси. Нов левел на героите, така че ще си паза всичките ресурси, които имам, за да може максимално бързо отново да се максна. Та това е горе-долу в днешното село, скъпи приятели. В следващия епизод на Clash of Clans съм решил да ви покажа малко военни атаки, които са по-различни от това, което правим до момента. Gold Pass-а ще го вземем после, защото тук трябва да въвеждам пароли и така нататък. Ще ви включа след това да видите и докъде съм стигнал и евентуално с новия скин. Само да фърлим много бързо тук на второто село да видим каква е ситуацията. Последния Cannon Prime, Finish Now, Book of Everything, няма да пипаме тук. Иначе останаха капани, стени, ете ер бомбове. Тук се развиват по-бавно нещата, защото нещо го занимарих, признавам си. Те сега тук направо напобъркаха с това първото село, действаме си яко и скоро време ще се максвам, естествено максвам, имам предвид без стените и така нататък. Добре, скъпи приятели, наистина много интересна става играта и се надявам все повече от вас да се включват обратно към нея. Тук в клана може да влезнете, ако сте някоя десятка по-назлобена и участвате в войните, защото ние сме нон-стоп war след war. Така че, тук малко донейта ми е зле, но заповядайте в клана ни, България, постоянно имаме войни, вече имаме доста силни играчи. Помня времената, когато тези, които бяха преди 2 години, може би, когато клаша беше 2-3 даже, когато клаша беше много преди рояла и всеки я играеше. А вие спомните ли сте времена? Има ли някой от нашите зрители, които помнят времената, където клаша беше толкова много играна, че се побъркахме? Наистина, аз бях супер развит. Говоря ви, че съм абсолютен макс, най-добрия бях в клана, но тогава имаше един момент, в който може би 1 година не играх, когато бяха занемарили играта, но сега отново се завръща, което ме кефи и продължаваме да действаме, хора. Така че ще се радвам да пообщувам с тези, които са долу в коментарите, разбира се, които са още съвсем от началото на развитието на The Clashers като канал, защото ние започнахме с тази игра. Това е, скъпи приятели, от днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и ако е така, може да пращате по един мощен лайк и също не забравяйте да се абонирате за The Clashers Gaming за игрите и The Clashers Tech за по-така детайлни ревюта на продукти, които гледаме. А в основния канал също има ревюта, но те ще са на по-интересни и различни продукти, да кажем, докато не да си чистим изцяло схемата. Ай, чао от мене и до нови срещи!